Здравейте! В първото видео от тази поредица разгледах някои възможни сценарии а, за това какви промени могат да настъпят на нашата планета след 2012 от гледна точка на различните предсказания. В това видео, във втората част, искам да направя един преглед на предсказанията на Ванга, Слава Севрюкова и Бейнс Дъно или учителя Дънов относно това каква ще е съдбата точно на нашата държава, на България, в тези времена след 2012, които могат да се окажат доста смутни, меко казано. Така, нека първо обобщим какво можем да очакваме в световен мащаб, за да може след това да видим как биха могли да се впишат предсказанията за България в тази по-голяма картина. Така, по някое време след 2012 не се знае кога точно, дали ще бъде няколко дни след известната дата 21 декември или няколко месеца или дори няколко години след това. Нови по-висши енергии би трябвало космични енергии да влияят на Земята, които въпреки че ще са едни енергии, които водят към духовно пробуждане, първоначално те могат да се проявят като многобройни природни бедствия и войни и болести, много страшни нови заразни болести, които би трябвало според пророчествата, не изразявам мое лично желание, да изчистят съответно хората, които не са подготвени, не желаят да живеят в един по-чист свят на любов и хармония. Пак искам да уточня, че тези промени няма да са мигновени, ще отнемат поне 20 години, а според някои пророци от порядъка на 40 или даже 100 години. Така че не е сигурно дали ще можем ние да видим този нов свят на хармония и мир. Така какво можем да очакваме в годините след 2012 ние, тези българи от нас, които са си в България? Новините общо взето са добри. И Ванга, и Слава Севрюкова, и Дънов общо взето, за Ванга с малки изключения, споменават, че в България тежките времена ще бъдат малко по-леки, отколкото на много други места по света. Със сигурност държавата ни, нито народа ни няма да изчезне, например да бъде потопен или нещо такова, защото би трябвало да има и много наводнения и цунами през следващите години. Или много, или поне няколко значителни. Всъщност Слава Севрюкова дава най-много подробности. В момента според нея сме в периода, когато правителствата, за съжаление, ще грабят народа ни, вместо да му помагат. Извинявам се, ако накранявам нечии чувства тук, просто цитирам нейните предсказания. Но нещата ще тръгнат на по-добре около 2017. Всъщност тази година се засича с не следващите, а последващите избори за правителство, които наистина би трябвало да са в 2017. И тогава най-накрая България ще има правителство, съставено от хора, които всъщност наистина се интересуват от благото на народа и на държавата. Това правителство ще бъде оглавявано от дама. Дори Ванга каза, че тя ще бъде руса. И от тогава нещата ще тръгнат по-добре за България, докато няма да са чак толкова добре в други части на Европа и на света. Защото, както много пъти вече споменах, за да разсеят тези напълно необосновани слухове за края на света и така нататък, промените и прехода към едно духовно общество ще бъдат много плавни.
Въпреки че ще има някои значителни събития, като например открита връзка с извънземни същества, също така и някои доста мистични преживявания, като например дните на това, което християните наричат страшния съд. Това събитие е упоменато и от много други пророци под най-различни имена и няма съмнение, че това ще бъде наистина едно много интересно преживяване и мистично. Всъщност то ще бъде много подобно на една еласка церемония, така че за много хора то няма да е нищо ново. Но въпреки че ще има такива особени събития, все пак тази коренна промяна на един напълно различен свят без материалистични ценности няма да стане за няколко дни. Ще отнеме време. Друго едно събитие, на което отделя внимание само Слава Севрюкова, е, че част от България ще бъде отцепена от териториите на държавата ни. Държавата ни ще бъде по-малка. Явно някаква част от южна сега България ще премини към Турция или нещо подобно. Пак казвам, аз само споменавам това, което те са казали. Не давам на никого идея или нещо такова. Тук също е място да упоменем и други предсказания, които се отнасят не само за България, а и за всички славянски народи. Редица пророци от най-различни времена казват, че ще има едно бъдещо обединение на славянските народи и България ще бъде част от тях в един съюз, който ще е ползотворен не само за нас, но и за целия свят. Тъй като явно в End Times на английски, не знам как точно се нарича на български, но в тези последните времена, преди този страшен съд, явно повечето църковни институции ще преминат на страната на злото или на антихриста, или както искате го наричате. И всъщност много малка част от така наречените духовни организации или общества ще бъдат наистина духовни. Повечето от тях ще бъдат напълно покварени. Тези, които всъщност няма да си продадат душата на дявол, така да се каже, ще бъдат някои от тях доста от тях ще бъдат православни християни и по думите на много пророци, те ще бъдат едни от тези, които ще покажат пътя на хората в това ново духовно общество. Пътя към светлината, пътя към истината, към мира и щастието. Така че славяните ще имат до известна степен една роля на духовни водачи, поне в европейски мащаб, доколкото разбирам от тези предсказания. Може би и в световен. Нищо не се знае. Друго събитие, което виждам да фигурира в няколко пророчества, е голямо земетресение в Европа. Годината не е ясна, през която ще се случи, но явно ще бъде най-голямото земетресение в скорошната история на Европа. Ако желаете да прочетете точните източници, на които се позовавам, те ще са изложени на страницата на сайта ни Yom.net. Линк към тази страница има под видеото. Също така, към края на страницата са включени и доста предсказания за 2012, които не можах да спомена в тези две видеота, тъй като са толкова много и плюс това постоянно намирам нови и нови и ги добавям. Също така на тази страница съм включена линкове към няколко аудиокниги, които са на английски.
и са доста интересно четиво, ако мога така да нарека аудиокнигите. Благодаря ви за вниманието и се надявам да съм ви била полезна.